Внимателно, мамо, че правя клип. Да дишат. Дупката. Пенчо, не те дишат през дупката. Да. Ето го, другия делфин. Да, обаче на клипа много не се вижда. Ама аз като започнах да снимам и те въобще вече не се показват. Он не се показа. Ето и гиби създания. Мама! Да, вижда се на клипа както. Снимам, всичко снимах. Преди уния скачанки и такива неща снимах.